Добър вечер, уважаеми зрители! Поздрави към всички вас, които отделихте време да проследите една доста интересна поредица, която започваме с господин инженер Христо Маджаров. Това е човека, който ще видите в предаването последни дни тази вечер по канал 0. Човека е посветил, мога да кажа, целия си живот в българизма, изследването на българите и българската история. Това е човек, който е написал изключително силни трудове, заглавието от които ще видите още сега в това предаване. Мога да ви пожелая приятно гледане, защото ще чуете факти, ще чуете информация, която много рядко се разпространява от медиите по един или по друг начин. Това, което така апелирам към вас, е не само да гледате и да слушате, но и да мислите върху това, което ще видите, защото, пак повтарям, това са изключително силни думи, изключително силни неща от един от корифеите в българската история и българската наука. Така че, мога да ви пожелая приятно гледане. Какво е мнението за Щайнер? Сега човека дълбай дълбоко, ясновидец, така, но не е учител. Значи, понятието учител е нещо по-друго. Какво прави от окултизма Рудолф Щайнер? Значи, до неговото време окултизма е бил нещо тъмно, нещо магиосническо, нещо несериозно, така. И, значи, на Щайнер му е възложена задачата. Кой му е възложил? Значи, същества, които се грижат за еволюцията на човека. Да, е, най-общо казано. Вид адепти, някои от адепти. Адепти, старши братия, това е въпрос на терминология. Просто има такива същества, които потикват човека към еволюция, не както ни учиха, че нали, народните маси, тълпите, те е така. Нали, това са стари вярвания. Те не издържат на времето. Еволюцията винаги се води от духовно напреднали същества, които потикват така хората към по-високо стъпало на култура и те се изпълняват своята така мисия да учат човечеството на някакво ниво. Според разсервация, която почва да ферментира, минават 1000 или 2000 години, и остават само кости, сухи кости на религия, което пък изисква нов учител да дойде, да даде живи закони, нови, а не догми, така, които сковават мисленето и вярването. Значи определено смятате, че да речем идеята за християнството само по себе си като учение, необременено от религията, е много, много по-съществено и по-духовно, отколкото ако е обвързано от така мисля, да. И аз знае как се е зародило християнство. Точно сега, като казвам зная, значи, че съм написал вече стотина страници, ровил съм много дълбоко. Има много заблуждения по отношение на християнството. И първото от тях е, че Исус е евреин. Така е. Той не е евреин. Той е от Галилея. Значи, галилеянин му казват в някои писания. Те са три страни, значи Юдея, Самария е посредата и Галилея е третата. Там в Галилея, той е най-насевер тази страна, са изтласкани тези, които евреите са заварили на тези земи, които Йехова им бил казал, нали, да ги заемат и са ги изтласкали там. Тъй, че статута на Галилея не е като на Юдея. Там не важат тези догми, които важат на евреите. Там се ражда това учение около Галилейското езеро. Всичките ученици на Исус са също оттам, с изключение на един. Юда, който е от еврейския град Искариот. И оттам е името му, Искариотски. И повечето време на неговата дейност, пророкуване, лекуване и така нататък, даване на учението, той е все нагоре в Галилея. Само на годишни празници той слиза в Юдея и накрая отива там, за да го разпънат, да се изпълни
нали, това, което е било. А смятате ли, че Исус случайно е избрал човек, който да го предаде? Защото има много спекулации по въпроса и едва ли така високо организирано същество, ако мога така да се изразя, какъвто е бил Исус, нали, да не го наричам богочовек, макар че може би той е бил такъв. Смятате ли, че случайно е избрал точно Юда? Мислите ли, че му е разкрил по някакъв начин какво смята да направи, какво ще се случи, за да може той съзнателно да направи този акт? Значи, езотеризма има такова правило, че като се съберат 12 единомишленици, те образуват една пълнота. Значи, около една монета могат точно 6 монети да обиколят, опирайки се по средата, със средната и помежду си. Когато става въпрос за сфера, 12 сфери могат да обиколят точно една сферичка по средата. Това показва, че 12 потока има от един център, които излизат. Затова са 12 еврейски племена, затова са 12 ученика на Исус. Всеки от тях отговаря на по една зодия. Той е представител. Аз съм слушал при Розенкройцерите в Америка. Точна такава лекция, отворете, казват библиите, на еди коя си глава. И така, и се вижда недвусмислено. Това значи, че всеки представител на учениците на Исус от 12-те отговаря на една определена зодия. Тоест, той пуска учението и те всеки разпространява според своето ниво на разбиране, според своето възприятие, което е ограничено, нали, от тази... Битовизмите, които са водили. Да. Не може да изискваме, нали, от хора с средновековен начин на мислене да тълкуват едно учение толкова възвишено като християнството, по начин, по който сега може да се тълкува. Нали? Съвременен човек е доста интелигентен и намира много отговори в свещеници. Така, значи, да ви кажа как се е зародило християнство. Християни са били преследвани, гонени, на лъвовите са давани в Римската империя, защото там има, да, езически култове, слънцето, митра и така други религии властват, а християните се явяват, таксуват ги като еврейска секта и ги преследват. Докато прекаляват с преследванията и така, ако може да се изрази този съвременен термин, общественото мнение се намесва. Това сте ги писали вие. И императора там се проваля, това става в 4 век, 311 година, прекалява с преследванията и след новия император Константин предлага такъв вариант. Той е от Ниш. Ниш влиза в нашите западни покрайнини. Сърбия сега. Тогава, да, сега днешна Сърбия казва така. Там е Мизия, тогава така се нарича тази област, Средна България. Той казва така: ако вие гласувате за мен, аз ще спра гоненията срещу християните, ще построя църкви и това ще бъде основната религия в Римската империя. Това е предизборно обещание. И за разлика от съвременните предизборни обещания, той е изпълнил. Те са гласували за него, направили са го император и той е искал да направи София като първата християнска столица. Но са се намесили там имперски така причини, понеже долу е стратегическо място Константинопол. И затова са избрали това място за империята. Нарекал го е Константинопол, а то се е казвало Византион, това е старо тракийско селище.